Здравейте! Аз съм Ирина Недева, журналистка съм от българското национално радиопрограма Хоризонт. Какво ми даде програма Фулбрайт? Страшно много. Невероятен опит в Съединените щати. Имах шанса да попадна в Филип Мерил колежа в университета Мериленд, Коледж Парк, непосредствено до Вашингтон, Д.С. А за политически журналист като мен, това беше невероятен шанс да разбера много. Не всичко, защото е невъзможно, но много от политическия живот на Америка. 2011-2012 година, 10 месеца, по време на които се случиха невероятно много събития в Съединените щати, от движението «Окупирай Уолл Стрит» до големите политически въпроси на втория мандат на президента Барак Обама. Невероятен шанс за мен. Едновременно програмата ми включваше академичен корпус плюс практически. Имах възможността да посещавам и да направя стажове в ключови неправителствени организации, които се занимават със свободата на словото и състоянието на демокрацията, като German Marshall Fund и една организация, която се занимава с закрилата на жените, разследващи журналистки в света, в Вашингтон, Д.С. Имах шанса да видя как от различни професионални области човек може да се бори срещу бедствията, като мобилизира най-високата си експертиза в Ню Орлинс, най-случайно място, и да срещна хора като Марк Фелдштайн, като Джудит Фрайденберг, двама професори от университета, единия по антропология, другия по журналистика, от които също научих много. И ако се колебаете дали една такава програма е за вас, щом вече се колебаете, значи си струва да опитате. Независимо на колко сте години, бях на 40 и кусор и ми хареса тази формулировка. Mid-career professionals. Конкретно това е програмата Hubert Humphrey Fellowships. И засяга професионалисти от всякакви области в средата на тяхната кариера. Средата започва да изглежда като едно вдъхновяващо начало и това абсолютно си струва.